само продължава. Само понява в ляво, пък тя вика, продължете направо. Сега ще го видим как е точно. След 90 метра продължете надясно. Къде наволи самото и дясно да е мамо настане? Заради този път отдолу. Дали заради него? Не, точно заради него. Пригответе се да продължите наляво след 940 метра. Голямо селото е мамо. Не виждаме селя. Голямо, голямо. Аз съм ги забрал, но така съм минал на време през автобуса. Не мога си тя. Трябва да завием наляво, няма как да. Тук май без да ми го казва. Ще завием. Гледай тук градинки, паркища, маркища, едно друго. Ами деца успели, което е ти. Пригответе се да завиете наляво след 1,3 км. Тук е казълнък голямо. Значи е наистина много голямо село. А това е хубаво, това, това е, ама не, то не е само като територия. Нека да има и население, да има хора. Защото това селото му е да е много дълго, ама да са 5 обитаеми къщи. Макар че тук не е така, да, ама... Няма, аз съм ночи са пак. Магничката се задава. Аз съм ночи са, да. Малко ще излезем на главния път за Русе. И там влизаме в самоводене. Внимание! Аз почавам с колана и си при майсторе. Какво сте, Павликини? Павликини, бая нагоре трябва да идем. Далечко е. Искаш мое полски тръмбеж. След 300 метра. Въпреки че не го знам на къде е точно. Точно нагоре. Аз спадам Русе. А, ти и там е хвалил. Полски тръмбеж не е ли Търновско? То може да е Търновско, ама... Пътя за Русе. Пътя за Русе. О, минаваш 3-4 села и след това. Завийте наляво. Не съм ходил там. Ей го да е пътя, главния път за Русе. Тук вече този път, да. Вече е асфалтиран, аз го помня като павиран на времето. Дай ли? Да. Този път павиран? Да, на времето беше. Кажи полета. Малко, бе. Ако не се заблуждавам с някой друг път, но мисля, че той беше паваш. Тукът и вече не ми трябваше, тук да знам. Само се зарежда и мълчи. Запуши устата. Държавен бензин и... Ами то не се полага, няма как. Те да вършат работа, те... Не само да стои да ма снима, че съм с фарове. Не ме ви се, той по документ ще напише, че свърши работа и това е. Нищо не мога му кажеш. Какво да му
кажеш, нали, аз виждам. Ми, ти виждаш, ама... статистиката за жертвите. По пътя се вижда каква работа върша. Това е. А, това е най-важно. Борсака за лък. Гледаме. Тя беше, да. Коя борса? Рибна борсака за лък, бе. Е, тук буса Старозагорски номер. Тук е пък за село Ресен. Ресен, чувал съм го, но и там. Значи от самоводене се отклоняваш в ляво, като идваш от Търново. Не, не, ясно, ама не ми се е налагал аз. Куда правя там? Не може на всяка да си иди. Не може на всяка да си иди, всичко да знаем. Какво ли се насам? Не. Поне не се спомням. На Баир сме. На високо? Не, много добре, 2 км. Даже май няма и 2. Не, ме искам да кажа, че пак в гората влизаме, на високо тръгваме. Ако не ме правиха асфалата по миналото лято ли беше? А, ти иначе хубаво асфалтирано. Те го правиха преди 2 лета, мисля, че. Да. Или преди 1 лято, или преди 2 лета. Направен, направен. Сега по снимки мои, като видите манастира, мои да са седите, ама никакви не знам дали не седите. Не, аз не съм идвал тук. По снимки де си го, като нещо, дете, телевизия или по нещо, като сте гледали. Ами може, но не съм... Колелото на живота тук. Не съм... По телевизия мой да съм го виждал, но... Той е много известен манастир. Да, да, известен е, но... Не ми се е давал път да мина.